Четвъртък вечер с Дани Белчева в ефира на Радио Варна. Митко, здравей, много голямо удоволствие и голяма чест е за мен да бъдеш. Благодаря за поканата и аз много се радвам да си поговорим. Димитър Бодуров, обръщам се към нашите слушатели сега. Димитър Бодуров е един от най-интересните съвременни български композитори, бих казала, който винаги твори и експериментира не само на границата между музикалните жанрове, но и като че ли винаги се стреми да намери връзка между музикалното изкуство и другите страни от живота, другите измерения на света изобщо. В случая Декагон е връзка между музиката и науката, музиката и математиката, астрологията. Откъде идва този стремеж при теб да търсиш това огромно въображение, този огромен богат свят, който музиката може да изрази, и защо цифрата 10 в този твой проект Декагон? За мен музиката винаги е било начин да си обясня света и да се преживея емоции, както и мои, и нечии други. Наистина, когато слушаме музика, сякаш се потапаш в един друг свят. И това ни учи на емоционална памет, на емоционална цялост. Когато започнах да свиря джаз музика, аз наистина някакси си представях едно време в Америка, в онези клубове. И тая атмосфера много ми харесваше и енергията изобщо на джаз музиката, която е от много дива, но много и тъжна същевременно, от блуса, много интелектуална. И да, някакси винаги съм търсил в музиката израз на живота. Макар че, нали, като вече школуван музикант, мога да направя каквато и да е музика. Аз винаги имам нужда от някаква причина лично за себе си да я направя. И в случая с Декагон проектът беше замислен като отбелязване на 10 годишната на Радар фестивал, понеже за тези, които не знаят, аз съм също и артистичен директор на Радар фестивал и за тази годишна исках да направя този проект. И оттам някакси започнах да играя с десятката и изобщо една идея е като едно дете. Тя се поражда от едно малко семенце, така да се каже, и се превръща в нещо съвсем отделно в един момент. Но отново за мен десятката беше някакси като момент на преосмислене, не само и за фестивала, но някакси лично преосмислене в този момент от живота ми. И когато се разрових, ми хареса много тази символика на цифрите, на всяко число, значенията. И десятката, нали, тя се изписва като X, като римското, обаче арабската изписване на 1 и 0, което е бинарния код. Във въображението ми се появи една такава асоциация с времето, в което живеем, в една поляризация от 0 към 1. Същевременно бинарната система, която е, нали, в момента е доминираща в света ни във всяко едно отношение, имайки предвид, нали, компютри, нови технологии. И вместо да отборя проекта от 1 до 10, аз започнах от 10 към 1, което символизира нещо като катарзис, да кажем. Нещо като едно ново начало, едно изчерпване. Така си създадах една причина да напиша този проект Декагон. Спомена Радар, Beyond Music, различния музикален фестивал във Варна, за което много ти благодаря, че си артистичен директор и за всичко, което преживяваме с този фестивал. Ще те попитам за музикантите в Декагон, но малко след това спомена в началото и понятието джаз. Дали си от музикантите, които са привърженици на употребата на тази дума днес, или по-скоро си от музикантите, които смятат, че понятието джаз е вече отдавна в историята, архаично понятие? От коя порода музикант си по-скоро? Аз мисля, че джаз музиката
джаза като начин на мислене, той никога няма да е архаичен. Той винаги присъства. Той просто се трансформира. И това е всъщност от самото създаване на стила и на термина джаз. То е едно непрестанно трансформиране от едно в друго. И слава Богу. И слава Богу. И има естествено много разклонения на джаза, има много форми, много подстилове. За мен джаза е музика, която съчетава предимно импровизация и композиран материал. Естествено има много други елементи, като ритъм, хармонии, които са по-типични, но да, определено мога да кажа, че моята музика съвпада в общата категория на джаз музиката, но не е определено в категорията традиционален джаз. Поводът за твоето гостуване е повече от прекрасен. За тези, които не знаят, ти си роден и израснал във Варна, живееш в Амстердам със семейството си от много години и една част от концертите ти продължават да бъдат в България, за което аз много се радвам и ти благодаря. И ти си тук точно по този повод. Предстоят ти 2 концерта с Декагон проекта. Единият е на 4 април в Плевен, другия на 5 април в София, нали така? Точно така. Да. Нека да поговорим за музикантите в този проект. Те също са 10. И защо много ми хареса това за детето, което каза. Аз съм благодарна на срещата с всеки човек, който слуша детето в себе си, в този живот. За музикантите, които са също 10 и по какъв начин ги избираш, по какъв начин им се доверяваш? Кое е важно за един музикант да притежава като качество, за да погледнеш, да се обърнеш към него? Аз от много време всъщност исках да направя такъв малко по-голям ансамбъл, защото до този момент съм работил в по-камерни състави, квартети, квинтети, но исках да е по-голям ансамбъл и някакси десятката много централно се вписва в тая концепция. Затова и избрах 10 музиканта. Исках всичките да са различни. Не само като инструменти, но и като личности и всеки да допренесе в ансамбловото и по личен начин към целия звук на проекта. И всяка пиеса всъщност е посветена на един музикант или може би на един инструмент. На барабани е Мартин Хафизи, който също живее в Холандия, в Роттердам. Много талантлив барабанист. Михаил Иванов, бас, който работи много дълги години вече. Брат ми Нейко Бодуров, който е познат на варненската и вероятно на българската публика като цяло. Мишел Нахабедян, саксофонист, фотограф, също така и златар. Това не знаех. Да, мой много добър приятел, с който се познаваме повече от 20 години. Христо Големинов, тенор саксофон, който също живее в Холандия. Христо е изключително талантлив млад музикант, внук на големия български композитор Марин Големинов. Димитър Льолев свири аут саксофон. Също имаме много дълготрайно познанство с него и сме работили в различни проекти. Иван Мелин, тромбонист от Пловдив, и Георги Щерев, туба. И много някакси в целият звук на проекта тубата много ми харесва. Да, дава една плътност и сглобява цялото нещо. Александър Логозаров свири китара. И аз свиря на пиано, да. Ако наистина има слушатели, които не са запознати с начина, по който композираш, мислиш, този изключително интересен, богат, експериментален начин, но изключително красив за мен, просто ги приканвам да потърсят в платформите, в пространството, винаги могат да се докоснат до някои от твоите проекти, които са винаги различни, но някак обединени точно в този стремеж на свързване на музиката с други части от живота. На гости ни е Димитър Бодуров, един композитор и съвременен музикант, когото аз лично много харесвам, с изключително различните и богати музикални проекти, на които сме свидетели вече толкова години. Споменахме преди малко, че той е артистичен директор и на, според мен, различния музикален фестивал във Варна. Самото име на фестивала е Радар Beyond Music, което е също свързано с този твой поглед към света, към музикалния свят изобщо.
Аз много се радвам, че си ми на гости. Също И за още поканата. един повод, така си пожелавам това да е едно прекрасно начало на една рубрика, която да бъде в моето предаване, без да има постоянен характер. Това е рубрика, в която срещите с любими уважавани гости ще съчетават разговори, музикални изпълнения на живо. И аз много ти благодаря за това, че откликна на тази покана да дойдеш тук в концертно студио на Радио Варна. И сега искам да те поканя на този прекрасен инструмент, да представиш нещо, което ти е на сърце. Аз ти пожелавам успех, наистина. Идеята е чудесна. Аз лично много пъти съм участвал на точно такъв тип на живо предавания, радиопредавания с музика и това е един чудесен формат, който ти пожелавам да се установи и да се развие. И тъй като днес е денят на пианото, един прекрасен повод да празнуваме пианото, един инструмент, който аз много обичам. Сега ще изпълня една импровизация, която не знам къде ще ме отведе, така че нека да видим. Заповядай. Много красиво изпълнение. Димитър Бодуров, драги слушатели, първия гост в "Пожелавам си" една постоянна рубрика в нашето предаване, защото аз самата също виждам смисъл в това. Голяма изненада за мен беше, когато си говорихме по телефона, че ти всъщност си автори на песни. Песенното изкуство, нали, може би знаеш, че се чувствам свързана с това по някакъв малко по-силен, личен начин. И много се радвам, че ще направим едно изпълнение съвместно. Yes. И това е песента, нека аз да я представя. Добре. Песента "Истина или лъжа", която е писана 2000 и коя година? И 7. И оригинално е записана от твоята музикална партньорка тогава, Мархрит Шурцма. Един последен въпрос преди да завършим тази среща. Тъй като живееш много отдавна в Амстердам и въпреки това
идваш в България и правиш по някакъв много скъп, вероятно за тебе начин е да правиш концерти пред българска публика. Така, би ли с няколко думи сравнил или направил паралел между двете публики? Ами, да, може би след толкова години това, което забелязваме, че европейската публика като цяло е много по-необременена и много по-отворена към нови неща, към експерименти. Може би просто защото там културната среда наистина е пренаситена и като цяло, според мен, хората имат много по-богата музикална култура. Не само има повече концерти, достъпа до музика и до всякакъв вид изкуство е огромен, има възможности и това е част от техния начин на живот. Да посещават, да планират. Като цяло, холандците специално са хора на планинга. Например, те могат да си купят билет за концерт след една година. Това е много типично. Докато според мен българската публика е много по-спонтанна в този смисъл. Някак се решават или в деня на концерта, или в началото на седмицата. Това малко се променя, определено с последните няколко години, защото и в България вече има доста по-големи, по-известни имена, които гостуват. Щях да те попитам дали виждаш, дали можеш да прогнозираш някаква промяна. Определено има промяна на културната среда и това го виждам откакто започнахме Радар фестивал. Културната среда не само във Варна, но в България много се промени, обогати се, има много повече фестивали. Европейските и не само европейските, и американските актове са много по-достъпни и по-близо. И това е наистина много позитивно според мен. Важно е да се насърчава и творчеството на локално ниво, защото в крайна сметка то остава като облик на една нация, може би. Това е посланието, което ще остане след 200 години. И в този смисъл, да, не е лесно новите неща, творческите експерименти да бъдат промотирани и да се правят също от самите артисти, защото публиката е малко по-плаха, според мен, като възприятие. Често се залага на популярни кавъри, на трибюти на популярни артисти. Това е естествено чудесно, има го навсякъде. Но някакси би ми се искало, може би, да видим много повече авторска, оригинална музика от България, която да формира съвременния облик на музикалната среда. Много ти благодаря, че казваш точно това. Благодаря ти за това, че си ни гост. И аз благодаря. И за това, че отстояваш точно това, за което говориш във всеки един свой проект. Желая успех на концертите на Декагон и успех на всеки един следващ твой проект. Благодаря ти и на теб ти пожелавам пък лично успех с предаването и нека повече творчески оригинални проекти да представиш, не само на варненската, но българската публика. Being silly kids when said I love you. Even sillier when said goodbye. I was silly now when our love has died. Is this true or just a lie?
we've known when our love has died. Is this true or just a lie? Who can turn the time back and teach us how to love? Put this knowledge in your backpack. Don't be silly anymore. Who can turn the time back and teach us how to love? Put this knowledge in your backpack. Don't be silly anymore. We have grown and suffered wisdom, even managed to escape our only prison. Are we free now when our love has died? Is this true